Гърция. Златната врата на християнството. Така нарича тази благословена земя апостол Павел, който тук покръства първата християнка на континента – Лидия. И чудно ли е, че на това място преди 600 години гръцки монаси започват да строят невероятните манастири, които сякаш висят между небето и земята. Метеора на гръцки означава точно това – между небето и земята. 24 манастира, 7 от които действащи и днес. Между реалното и фантазията, между материалното и духовното. Един небесен монашески град, възникнал от скалните пещери, заселени през 11 век от християнски отшелници. В 1340 година монахът Атанасий Метеорски започнал градежа на най-големия манастир – Свето Преображение Христово. Близо до него са свети Варлаам и Света Троица. Големия Метеор е най-посещаван. В него се пазят ценни икони от поствизантийската иконописна школа, а църквата е уникална с 12-странния си купол и е висока 24 метра. Гледка от манастирския двор към останалите 60 скали на Метеора. Смята се, че преди 60 милиона години Тесалийската равнина е била дъно на обширно езеро, оградено от планини. След гигантски катаклизъм водите се оттекли в морето. Останали да стърчат само скалните игли на Метеора, високи от 400 до 600 метра. Скалите може и да имат обяснение, но манастирите? Те са нещо, което гледаш и не вярваш на очите си. Как са построени, как са обитавани и продължават да се обитават. Повъжени мостове и стълби, потесни стъпала, изсечени в скалите, извъжени кошове, спускани в пропастта. Така са качвали нагоре камъни, дърва, храна, вода, монаси и иконописци. Остава все така неразгадана най-голямата загадка – монасите отшелници. И само летописите са някаква следа към тях. Написано от иеромонах Филотей Григориатис, 19 век, манастир Света Троица. Борейки се в Христа, монахът страда за братята си в света. Той се оттегли от света не защото го отрича или защото не изпита любов към него, а защото чувства, че именно така може да се отдаде по-пълно на своите братя в света. Монахът води своята борба така, както Бог иска от него. Той е като запалена свещ за света пред иконата на Господа, на Света Богородица и на светиите. Той се моли за света, защото страда за него и преди всичко за онези, които живеят далече от Бога и неговите радости. Това беше всичко от нас за днес. Гледайте ни и на сайта agroinfo.bg, опита на най-добрите земеделци на България. Ние сме Аспарух Йончев и Таня Николчева. Желаем на всички от сърце весели коледни и новогодишни празници, здраве и успех през новата 2013 година. До скоро!